Представи си куфар, който не просто побира багажа ти, а прави всяко пътуване по-стилно, по-удобно и по-сигурно. Това са италианските куфари Roncato, създадени за хора, които не правят компромис с качеството. С удобна телескопична дръжка, която се регулира лесно и ти дава пълен контрол при движение. Елегантен дизайн и богато разнообразие от цветове. Избери този, който пасва на твоя стил. Колелата са здрави, безшумни и изключително маневрени, а най-хубавото могат да се свалят и поставят лесно, което ги прави още по-практични и издръжливи във времето. Вградено TCA заключване за максимална сигурност при всяко пътуване, дори и с самолет. Здрави ципове и добре организирано вътрешно пространство с множество отделения, за да подредиш всичко удобно и без хаос. А с вградената табелка можеш лесно да надпишеш името си и да разпознаеш куфара си за секунди. Roncato, защото всяко пътуване заслужава италианско качество. Избери своя още днес!